The Voice. Your Voice. Your Voice. С Дени. Какво не сме правили? Избери ти. Не сме танцували. Не сме танцували, точно така. Добре. Сега ще изтанцуваме една ръченица с тебе. Добре. Можем ли ръченица? Не. И аз не мога. Добре, какво тогава можем? Ти предложи. Само да не е хоро. Да не е хоро. Айде макарена, искаш ли? Добре. Ама айде, тук по средата. Ма така да си имаме публика. Готови ли сме? Айде, едно, две, три. Макарена. Пра! Браво бе! И ние продължаваме напред след тите интервюта. Пра! Коя ти е любимата храна за лятото? След сладоледа. Значи сладолед на първо място. Да, може би бомбони. Сладолед и бомбони? Да. На това ли караш цяло лято? Не баш, ама това ми е любимото. Кой ти е любимия филм? Бързи и яростни. Ма ти да не си шофьорка? Да, на такси. Аз съм и тирджио. Яни, разкажи твоя селебрити кръш, кой е? Том Холанд. Кой? Том Холанд? Том Холанд. Том Холанд. Спайдърмен? Да. Да. И, да. И Джуд Белингъм. Той откъде е? Футболист. От Реал. От... Пети номер. 1,86. Знаеш, че аз съм роден на 5 януари и съм 1,88. Не. Ето, вече знаеш. Така, ако можеш да дадеш на романтична среща само с един човек от целия свят, кой ще да е това? Не. Муци. С моето Муци. Мъци? Аз съм Муци. Муци. Аз съм Муци. А не с Том Холанд. Аз с Джуд Белингъм. Кажи една песен, която е българска. Когато можеш да изпееш на няколко езика? Айде нещо на Дара. На Дара, айде давай. И сега ще пееме Дара, коя пес? Ами, бягаш ли от мен, бягаш ли от мен, или пак се връщаш? Ама на няколко езика? Don't you run from me, don't you run from me. Сладолет или слънчев бряг с приятелки? Слънчев бряг с приятелки. Как би си определила стила лятото или като цяло? В момента много зле, обаче по принцип зависи. Може би 7 от 10. 7 от 10? Да, в момента точно е много зле. Но викаш 7 от 10? Да, по принцип е по-добре. Добре, ами ти? Моя също е много зле, обаче ако намери дрехите, които искам, е 9 от 10. Но... А кои са дрехите, които знаеш, че са топ от топ? Ами такива streetwear по Y2K. О, Y2K vibe, ами ти? Ами супер си се обличам. 20 от 10. 20 от 10, ами точно така. Добре. Въпросът на Ео. И той скача публиката по удява. Забрал съм си скейтборда, но не съм забрал месечният въпрос на Еон, който е според вас колко десетки хиляди хора гледат Еон месечно. А отговорът чакаме в инстаграм профила на Viva.com, така че побързайте, аз ще ходя си намеря един скейтборд и се връщам. Your Voice. Your Voice. С Дени.